Моето изказване е насочено към господин Ананиев и доста нескопосаните мотиви за този вод. Колеги, трябваше да изберете нещо друго на икономическата политика. Господин Ненков, така, нека да започнем от там. Господин Ананиев, вие казахте, че в момента правителството води, цитирам, политика на висок дефицит, растеж на вноса, заробващ дълг и че фискалния резерв е на критичния минимум. Край на цитата. Нека да започнем ред по ред. Висок дефицит. Дефицитът е 4,1% с COVID мерките, 2,5% без COVID мерките, точно както беше одобрен от парламента в края на януари и вие също гласувахте за този бюджет. Това е дефицита в България. Той е, държа да отбележа, един от най-ниските дефицити в Европейския съюз тази година. На начислена основа е с 1% по-висок от този, който казах. Така. Растеж на вноса. При 55% ръст на цените на горивата и 3 пъти ръст на цените на газа, и двете ги внасяме, не знам дали това е новина, няма как да не нарасне вноса. Което е добре обаче, че износа расте доста. И то износа, даже когато махнем ефекта на инфлацията, расте с 20%. С 20%. Расте в абсолютно всички стокови групи. Износът расте и той не расте заради вашата опорка, която казвате, че расте заради износа на оръжие, расте в абсолютно всички сфери на икономиката. Ако искаме да имаме истински икономически дебат за това как по-добре може да се управлява кризата, ние сме отворени във всеки един момент към този дебат. Това, което аз чувам от вас, не е предложение как по-добре да се управлява кризата, не е предложение как хората, които са най-силно ударени от инфлацията, да могат да бъдат защитени. Това, което чувам, са популистски лозунги и икономическа философия, която, ако мога с едно изречение да обобщя, е да го духат бедните. Това е вашата икономическа философия. Господин Василев. Извинявам се за грубия език. Този език не е. Но това е икономическата философия, която вие проповядвате. Да не вдигаме пенсиите, защото щяло да се вдигне инфлацията. Да не вдигаме пенсиите, защото щяло да се вдигне инфлацията. Не, само че щели сме да разрушим устоите на българската финансова дисциплина, ако вдигнем пенсиите. Това сте казали. Колеги, моля да не помагаме на бизнесите, които са в нужда. Да намалим бюджетния дефицит. Колеги, моля така, за тишина. Да няма средства нито за бизнеса, нито за учителите, нито за лекарите, нито за инвестициите, които трябва да се завършат, нито за социалните програми и най-бедните в страната. Такава икономическа политика това правителство няма да води. Вие водихте последните 12 години и в резултат постигнахме най-голямото разделение между бедни и богати в Европа. Най-голямото. Коефициента на неравенство нарасна от 30% на 40%. Джини индекса. Това е което заварваме в тази държава. Това е и причината едни 400 000 човека да напуснат държавата и да си търсят бъдещето извън България. Защото политиката, която вие провеждахте последните 12 години, беше насочена към това богатите да стават по-богати, а бедните да си останат бедни. Политиката, която това правителство води в момента, е да се подпомогнат бедните така, че да не са под линията на бедност, да се инвестира в образование, в здравеопазване и в инфраструктура, така че
всички хора на България да могат да се ползват и от еврофондовете, и от данъците, а не парите да изтичат в кюлчета, пачки и чекмеджета.